В днешното видео ще ви покажа как изграждам водопровод и канализация стъпка по стъпка в къщата на село и по-точно в банята, която ремонтирам основно. Ще заварявам полипропиленови тръби, ще им добавя изолация и ще направя канализацията. Останете с мен, за да видите целият процес. Да започваме! Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Като за начало, деликатно и ненатрапчиво, ще ви поканя да се абонирате за канала, за да може да видите и следващите етапи в ремонта на банята. Като начало за изграждане на водопровода си разчертавам по стените разводките с точност до милиметър там, където искам да бъдат. В момента виждате как си разчертавам плочките на стената, така както съм решил, че ще ги лепя, като разполагам УКБ-то симетрично в средата на плочката за красив завършен вид. А УКБ, за тези, които не знаят, означава универсален комплект за батерия. Разчертавам си изводите за топла и студена вода, както и канализационната сифонна тръба, съобразено с разположението на мивката, която ще е на височина 90 см от готов пот, широка е 50 см и ще позиционирам на 10 см отстояние от съседната стена, като към тях съм прибавил 1,3 см, това е плочка плюс лепило, така че реално разчертавам отстояние от 11,3 см. Изводите за вода са на 63 см, сифона е на 58, а изводите за душ смесителя са на 1 метър. Бойлерът ще бъде хоризонтален и изводите са на 1,7 метра. Както казах, всички размери са от готов пот, който предварително съм сметнал къде трябва да бъде. След като съм си разчертал всичко, с фреза за канали или с ъглошлайф и подходящ диск си изрязвам каналите, където трябва да минават тръбите. Не съм го заснел, защото първоначално рязах с моя ъглошлайф, но приставката ми за прахоловителя позволяваше 3,5 см дълбочина на среза, а на мен ми трябваха поне 4 см. Поради тази причина наех фреза за канали под наем, която се оказа технически неизправна и ми създаде страшни проблеми. И така загубих един ден и накрая пак свърших работа с моя ъглошлайф. На видеото вече виждате изкъртването на каналите и крайният резултат. Пропуснах да кажа, че предварително си бях предвидил къде ще вървят канализационните тръби, които виждате на снимката, и съобразено с тях вече преминавам към пускане на водопровода. Работата с полипропилен е сравнително лесна и бърза, но има своите специфики, които трябва да се спазват. Например, времето за нагряване на тръбата и фитинга преди самата заварка, колко навътре във фитинга ще вкараме тръбата, така че да не я презатапиме, са все неща, за които трябва да внимаваме. Тръбите и фитингите не трябва да са мокри или мръсни, аз за това старателно си ги забърсвах преди всяка една заварка. Аз работя с тръби с размер FI20, заваръчния апарат съм настроил на около 270 градуса и нагрявам за около 5 секунди. Времето за корекции не е повече от 4 секунди, като не се допуска въртене на заварените елементи по окръжността им. Стратегията ми на работа е да заваря колкото си може по-завършени трасета или модули да ги наречеме, които накрая заварявам един към друг.
Следвайки елементарната логика и със смисъл за 2-3 хода напред, заварка след заварка, внимавам да не се заключа някъде с пребързан ход, защото после ще трябва да режа и да правя сладки смуфи, което ми се искаше да избегна, но за съжаление допуснах грешка към края и се наложи да муфирам на самото УКБ. Тук виждате вече и може би най-така сложния възел и модул, който направих извън цялото трасе, който трябваше да заваря после към останалите по-малки такива. Ето и почти готовия водопровод. Казвам почти, защото финално трябваше да използвам помощ от брат ми, който ми държеше заваръчния апарат и с него направихме финалните заварки. На другия ден обличам тръбите с изолация с дебелина на стената 6 мм, а на самите фитинги в последващ етап прилепена на топоизолацията ще нанеса полиуретанова пяна, за да може тръбата да шава свободно, когато линейно се разширява. Имайки предвид, че полиуретановата пяна не залепва на полипропиленовите тръби, си мисля, че би било достатъчно в каналите на стената да запълня само с пяна, но въпреки това се подсигурявам и с изолация за тръби. Това е завършения вид на водопровода. С този етап на практика подмених изцяло водопровода в къщата, защото както сте видяли, канала, който съм прокопал в коридора, отива към кухнята, където доскоро нямаше дори и топла вода. Сега вече това ще бъде променено. Мисля, че се получи много прегледно и подредено. Ето и грешката, която допуснах при последната заварка на УКБ-то и се наложи да използвам муфи. А това пък е извода за смесителя към кухнята.
Веднага след това си прокарвам канализационните тръби, което става лесно и бързо, защото, както казах, а и показах, предварително грубо бях скицирал на пода и оразмерил откъде ще минават. Ето и по какъв начин фиксирам наклона от 3% на линеен метър на канализационните тръби FI50, FI40. Подлагам си на нивелира, който е с размер 1 метър, парче XPS от 3 см и така либелата трябва да ни е точно в средата. По същия начин на по-късата отсечка, само че с нивелир с размер 60 см, подлагам парче от 1,8 см, защото 3% от 60 см е 1,8. На FI110 тръбите фиксирам наклон от 2%. Тук вече позиционирам сифона в средата, пуснал съм си два диагонала между ъглите и там, където се пресичат, ще е мястото на сифона. Първоначално мислех да го изместя някъде в страни, но тъй като помещението е малко и почти квадратно, прецених, че в средата ще бъде най-добре естетически и симетрично издържано. Нещо важно, задължително ползвам лубрикант за PVC тръби с уплътнения, а в етапа, когато още изграждам канализационното трасе, махам уплътненията, за да е по-лесно сглобяването им. Ето и финално изграденото ВИК. Сега вече мисля за следващия етап, а именно лепенето на подовата топлоизолация и полагането на подовата замазка. Тук в края на видеото ще ви покажа някои трикове, които вършат супер работа по време на този процес. Как да си уразмерите PVC тръбите, когато нямате тръборез, който е супер удобен, но пък не е и евтин. Ето по този начин с лист хартия и маркер. След това с съглошлайфа изрязваме по предварителното очертание, задължително си правя фаска и виждате колко хубав срез се получава. А ето тук съм направил няколко снимки, за да ви покажа какво би се случило, ако пренагреем тръбата или фитинга. Тук все още нямаме проблем, но се вижда как има заченки на смаляване на вътрешния диаметър на тръбата. Това не трябва да се допуска. Същото се получава, когато вкараме тръбата повече отколкото трябва в фитинга. За FI20 дълбочината на фитинга до ограничителния борт е 1,5 см. Това означава, че трябва да вкараме тръбата на 1,4 см. Разликата от 1 мм се запълва от разтопения материал, който тръбата избутва навътре. А ето по този начин трябва да изглеждат тръбите отвътре и отвън при правилна заварка. Тук някъде е края на това видео. Искам да ви благодаря за вниманието и ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, защото интересните ремонти по къщата тепърва предстоят. До нови срещи, бъдете здрави!